Здравейте хора, на 20 абоната ще правя фейс ревю, затова моля ви се, абонирайте се. Тук сме още на хижата. Моля ви, ще съм ви много благодарен, ако направим 20 абоната. С това, моля ви, ади, чао. Его и тъпия ми приятел е там. Как? Вижте, пада, умира! Чакай да снимам за YouTube. Ето, вижте, пада, умира. Пада! Чакай! Тук по една пътека тръгваме. Аре, бе! Ама какво ще чакам? Аре, тръгай, бе! О, чакайте хора! Его те пак. Вижте на клипчето, вижте и на Real Life. Тук на някакъв друг канал. Кой канал? На Радостин Кузманов. Участва в канала му. Аре, фокусира, бе, дайте от тъп телефон. Ако искате, абонирайте се за канала на Радостин. Он изчезна, ами се тая. Айде сега надоле. Идвай. Това беше за една година. Преди аз да стана. Уи. Ти си по-слаб. Бяга тук, бе. Не псу. Не псувай, бе. Уй, опа. Така са. Пътека. Бега, бе. Там има нещо. Добре, дай една тук надолу. Започвам да бегам, бате. Бега, бе, взема се лозни, ще умреш като да не кам. Ево една тук подоле. Като неко... Оп. Каса ободох. Внимай, че тук може да се набъцкаш. Я гледа там доле, бе. Гледа там доле. Аре, фокусирай, бе. Не фокусирай. Защото телефонът ми е бавен. Трябва да си купа GoPro. GoPro е гръзно. Или да снимам като Monster 260, брат. Ще правим пиратки. Абонирайте се за Monster 260. Абонирайте за това. Абонирайте се. Умира, бе. Абонирайте. Се за Монстъра само. Ох, майка ти скъсах с качук. Абонирайте се за Monster 260. И за Монстър, за Shadow Hex. Я гледат, глед. Бега, взема лози неко дървеница. Сеш ли си? То влезнал дървото. Тя гледай, батко. Това по-по-по в него.